Имам микрофон, бе. Не, не мога. Не, имам микрофон с телефона съм. На телесра. Че ме е много силен водака нещо. Не, знаеш какво си мисля, ако примерно влязе от телефона и ако влязе от това, на компа, дали се чувам, пък ако говоря, не знам. Я чак сега ще пробвам. Пробвай бе, без да прош някакъв разбереш. Сега ще пробвам. Много аз съм се изключвам, от вече няма се чувам от това. Добре, много ми е интересен този човек. А това дали ще стане? Без да пробваш някакъв разбереш, братле. Така. Сиги. Сега минаваме малко на Евротрък, защото първо направих Black Squad. А ти това снима ли как си го направил стрима? Ема аз нали сега ще правя запис, то ще си го има на запис. А, не става. О, да. Да. Не става. Знаеш какво искам? Аз ще вършам като говорих, ако искаш, ако искаш CSD екран. Ай. Ай, ай, сега влизам, няма да говоря, ще разбира само в стаята, ако можеш. Чай. Добре бе, както ти е кеф, така прави водак, не ми пречи. Водак, само се изпробирам. Значи, на CS мун да играем 2 на 1 в 1. Защото аз CS без да ми дадеш, че няма игра с CS. Ами, нямаш проблем, сега ще пусне 1 в 1 мапа, ако искаш или ти не да знам. Аз съм най-спокойният човек, бе. Аз да знам CS. Водак, какво стана с мана, оправи ли го? Ами, не е смисъл, аз сега играх онлайн с един германец и викам... Сега след вас, като се наиграем, ще го погледна, аз съм го изтегля обаче, аз се усещам, че го беше играл на Марио Мап тоя камион. Спомням се го. Ема да, ама то беше много стара версия, това не да ти тръгне. Ема аз мога да намеря нова пак на пара, тъй че нямаш проблем, аз мога да намеря нова. Като се наиграва, вика, ти се наиграл от като се родила. Да. Да, приятно е, че трябва да стримаш, ама все пак да отминат нещата, аз съм съгласен с тебе. Еме, това само сега да смам, брат, няма смисъл. Знаеш какво ти мисля, да си смениш името ти. Много ще помогна на тази работа. Само си смениш името, ама... Ами ще го... има време, ще го мислиме. Това, защото аз ще тренирам чак след 2-3 месеца някъде. Не, окей. До тогава ще правя епизоди. Сега съм направил още една част на Black Squad. Сега в момента ще правим част на Евротрък промоуса. Окей. И вече за новия стрим ще измислим пак нещо като Booster TV, обаче нещо друго. Защото това Booster TV има кеф, защото е някакво като сапорт, като усили звука, някакво е такова много яко. Да, бе, яко е. То е това, Атала само го измисли, аз не съм го мислил аз това. Е, бе, добра идея. Аз преди бях Лайф Атанасов. Така, да. Е, сега пускам мапа. Не, говори си, брат, просто говори по-далече от телефона, не го слагай до устата си, ще е по-добре. Не, да. Най-то, ти чуваш ли ма? Еми, без да викаш, чуваш се, да. Ами, окей, как е това? Остави си го някъде на масата и си говори спокойно. Ей, Дейв, става ли? Да, бе, перфектен си така. Добре. Изчай само да ме зареди първо на мини мапа и тогава ги ще зареди. Е, бе, всичко да направихте с тази функция да мога да влизам в стаите. Ама няма проблеми, ти никога не си ми пречил, бе, брат, за какво там махам? Ти не си ми пречил никога. Не, аз си за кой да ти пречиш, че за кой да ти правя, бе, защото ти си чести мен и правила, които трябва да спазвам. Хора, за които съм в тази стая, аз допусвам да ги казвам, колко да съм в тази стая. Е, ме, какво да ги правиш, човек? Така, да, чакам. Се опрат нещата, просто okay. Да отмине малко време. Днеска не ми е прекъсвал, не, защото ме не е видял на стрим, затова. Е, доста беше, да. Ако бях на стрим, щеше да го спира пак. Е, че се концентрирам малко. Айде, айде, концентрирайте се там. Аз сега ще цъкам тука. Е, добре, бе. Ще е добре. Ще беше малко живот. Коло? Добре, ще тук. Ай, ножа, искаш ножа, бе? Ай. Ай, ела ми.
Отдарих ли са? Да, бе. 3-6 съм. Е, тъплака, неща съм развил. Да знаете, че малко ще ви намаля с умисъл, защото сега на този епизод малко ще коментирам случилото се с стрима. Да го запиша. И да мога да не се бъркам по гласовете, защото вие като говорите и се разконцентрирам. Ако искате да говоря, да не знам. Не бе, говорете си двамата, аз просто ви намалявам от тук и ти фактически на мен няма ми пречи. Окей, да малко е наред. Кубина няма да ти правя главичките. Така, уважаеми зрители, тези, които ще го гледате после, правиме първи епизод от Eurotruck Promotion 2.30. Както знаете, вече съм спрял да стримвам изобщо. Няма да стримваме. Ще правим епизоди. Който желая да ме гледа, може да ме намери в YouTube и да наблюдава епизодите. Ще излизат всеки ден по един или по два епизода. Ще видим как ще станат. Направил съм още една част на Back Squad и практически това ще е първата част на Eurotruck Simulator 2 Promods 2.30. Та, относно спирането на стрима, тъй като предполагам, че има хора, които няма да знаят за какво става въпрос, защо съм спрял, защо ме няма, нито има фен страница, нито има акаунт в Twitch, нито където и да било. Реших малко да дам пауза на нещата, тъй като знаете в последно време какво се получаваше. Така че не смятам да коментирам дълго време. Защо, какво, поради каква причина, защо съм се отказал и така нататък. Добре, Вано Бога. Але. Мисля, че който иска да ме следи, ще ме следи и в епизоди, така че заповядайте. Няма да пускам музики по време на играта, тъй като знаете, че в YouTube не е възможно това да се прави, тъй като самия ми клип ще бъде паднат и няма да може да гледате епизода. Така че се надявам да няма проблем. Лесо се слага мода на 2.30. По същия начин, който съм го направил в урока за 2.27, разликата е само, че трябва да инсталирате само Promods, без да слагате допълнителните модове, в които ги има в клипа, разбира се. Имате си българските карти. Не, карам КамАЗа в момента. А, да, той бил на КамАЗ. Чакай да мога малко звуците, па че па не ви чувам. Ще вземеш тоя КамАЗ. Ето не за дърб, за перастък, но за пътък, не за нормална пътък. Чакай малко само да те усиля, че не те чувам хубаво. Вода съм от него бил и аз това сега. Алло. А, как да? Алло. Алло. Ама ти се ябава.
Владах не мога. Така, вече тогава съм. Владах само с оръжие, без снайпер. Оплачен се, че не ми пак прави проблем. Тинга ти е добър, де съм. Остава, че да не е добър. Не, бато сливен. Бато сливен да е. Тя нещо за тялото му прави проблем, че нещо, някакъв сигнал някакъв човек от известно време, защото двата пък страхаше един да прави за време, да може да игра, обаче защото пък не се получи. Тук сигнал някакъв в града, не знам, просто не знам. Владах да е снайпер. Окей. Кома ще чакай да съм в това време, кръзо гръбичка, куча може да взема снайпер. Не, трябва да се бързо. Кажу е. Ти да тихме резачките. Да. А, е, жалко. Ами не, ние ще заведем, ако влезеш днес. Ма, голямо по не става. А, кипе ти варета с тях? Само ходи и вешко се бира талата след мен. А, вода, коръже. Давай. Ами, еми, ако искате, че след малко може да подсъкам, искате ли? Да, аз... Като си направя епизода, да, не? Ма не, аз само трябва да си направя доставката и директно ще ходим. Аз ще направя епизода на Евротрък и на The Forest. В едно. Да не качвам по 1000 епизоди. Моля, аз го да цъкам. Ми идвай. О, на мен... Аз си обаче не го правя. Да, може да цъкам си. Ти какво ще играе сега? Те ни прати ми лига. А, добре. Но ти ела после като свършиш там. Вадак, добре, снайпер ли оръжие? Ай, чао до сега. Ай, чао, за сега. Какво? А, снайпер, о, фак. Е. Ай, я колега. Не вменявам човек с сляпка туркан в ракце. Нищо не виждам. Кой като знам като туркан? Давай оръжие, давай на оръжие. А гледа ли какво компилацията на нас тук нови има 6 дена, а аз се спокоен да смях човек. Yes. На новите много смешни. И по-късно ще видиш тази компилация, която я направихме до тука. Ами, аз да, но... Какво ще звънна налично да я видиш? Дето се отворихме. Пък вече за другите ще я качиме по-късно, като я преработи тала съм. Избирай оръжие или снайпер? Снайпер. Добре. Аз за това. Цялата игра аз съм снайпер. Искаш ли? Добре. Ай, цялата игра снайпер. Имаш 6 лепа, аз имам 4 левачета до 2018-та медала. На 400 левачета се получаваш 2018-та медала. А по късно? Е, добре, вадак. Потака. Аз се кръщавам това, не е интересно. Давай пак снайпер. То, що ти има рим, затова се ебаваме. Да, не се убеждай. Разбирай, аз мога разбирам, защото от мисля човек нещо не прогреси. Сега ще кажа на сръбче на компстол, нали, 8 гигабайта на рамта, 64 битва операционна система и картата на AMD F9 4 гигабайта. 4 гигабайта на рамта. Сърди ми как ще ми бил слаб. По-бълма, сигурно може да е това, да едно. Ами, на Хилар Пака е компютъра. Ти са параметри, които ти кара. Ей, че ти са да, би трябвало да тръгне се. Може, се отпъка ми има. Ето една ниче помира малко бавно, бавно, бавно. Тоже му спорта сервера, бавно, три. Това е стърма, аз си някакъв има там може да си гирка ти там. Давай той някакъв такъв мазен циганише. Ей, това е това. Ай, защо?
Що в тази се качиш догоре? А като видях сервера, мисля, че имаше и хора, които са махнати. Да, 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 да. Много хора даже прекръстени на друга смърта. Да, бе, то вече не се казва така, защото ние сме решили всичко да е наново. Да, бе. Дори те да са групите за махна, че? Да, бе. Да. Но майя, че ми го беше много яко на другите, защото не знам. Трябва да че го правя това, че като видях снимката, ама да. Ти що не е свали поне, да я имаш. Де да знам? Не знам, че... Беше много яко. Аз не знаех, че ще ти трябва. Нищо да се не знаех как. Значи 2012 мисля, че е карта, е новото. Отзад едно като страна, като нормален път. И те започва едно на Марте и беше, там беше много специалист на лекарка. И ми дай, ама нещо не мога да намеря. Те са много файлове, не мога да намеря. Вътре е много як човек, не имат нещо. Аз сега това вълбон на егоението. Ето пратих една двама, по-скоро на Сома Дяс, това му бъде е било яко. Не знам. Много се чуяк, аз по-ще ти покажа колко папки с модове имам. То не че са папки с модове, 2-3 папки имам, обаче вътре е леш. Аз намерих едно яко неща, защото е скейтър, ама така е машина 32, значи намерих някакви наред допълнение към рандом евент на пътя на. Това е ли някакви тип такива повече евенти добавили на този яки? Това е някакви килобайт правят. Това е някакви по-голем там 12 първата генерация, просто брутално. Това ще пробвам да лише не знам, защото той е едно от тези тема, може да правя с това, което е да поставя. Ще го видя просто. Може, може. А върнак ти играеш ли спижа? Той се заприказва и не играе CS нещо. Ме чека, вече 10 на 3 говорят. Брази, аз се заприказва, какво да цъкам аз. Аз така и днеска в музика, аз се цъкам с германица човек. Оставах ми се да цъкам, да? Знаеш ли що? Значи, нали, Калайс Джиз Груп, знаеш, това е най-якия път, нали? И аз се правя нормално. И не стривара от встречата, да ме нямаш че да ги пусна в тривата, в тривата, в тривата. Накрая един го пусна, бам го забих човек, само ми списва, че ма е рекна, викам, бе, я си би ма рекна. И после човек направи някакво нарушение, ето аз го рекнах със садна, човек ми пише, ало, боро, сори, сори, бро. Нали, първият път, когато аз направих мръси, нали, бе, беше бе листа, това ма рекна, написах сори, бро, и това написа няма, се сърпи. И после той направи някакво, е, рекнах го и му викам, рекю, той човек, сори, сори, бро, аз викам, я си. Ректо репорт ли беше, па? Рек репорт, да, бан. Аз с бан, че. То, знаеш, като се пише бързо? П, инфо и еди кой си. Браво, и то като вземеш, то ти дай информацията и после какво правиш? Не, би трябвало да го банка, защото толкова е важно, че го днес се очаква в процент, и клинак ще направя голяма се. То, Какъв нуб? Брак. Това трагедия. Аз се да. Ама забелязахте ли, че тия, които ми спираха нет, само в Twitch бяха? Другите сайтове не ги знаех. А ти не забеляза? Когато те спираха нета, вече също го забляха, но е също време. Един сайт, че го правиш така. Да, един и същи човек го правиш. И то постоянно, смисъл, аз се измерям, който да не е мога, не? И просто не знам, ти много дадо, че мога така, ти тупо трябва да се ръкте го направи, да си на интереса. На мен ми е интересно, къде ти го е взел, това не е цялото. Ами нали си проверях по едно време спида на интернет? Сещаш ли си? Аз те може да го видял. Да бе, то най-наго го е видял и го е записал. Защото аз IP адреса не си го дам, брат. Той го е видял в сайта и аз просто тапанара съм изключил, че те ми виждат IP-то на дисплей кепчера. Разбираш, аз просто случайно, не съм искал да ми го виждат. Обаче вече от тук нататък това ще го знам и повече няма да го има това нещо. Чекай, или си ти не спреш дисплей кепчера и проверявам 20 пъти.
дали се спря дисплея. Да, аз, нали, тук лаптопа си го пускам в дясно си гледам, телефона си пускам, чата си гледам, нали, мога да си проверя дали ми се вижда на стрим това нещо. Mm-hmm. Щото аз като пусна в YouTube и в Twitch и в Mixer, аз виждам в YouTube най-бързо, още преди вие да го видите, разбираш? Mm-hmm. Виждам какво ще видите след малко. И просто не съм се усетил, че се вижда до 212, какво беше там. Че аз не си го знам IP адрес, защото аз не помня такива глупости. И той тапанара си го записал там на лищина бързо и готово. На лищина? Ми да, защото имай предвид, че аз го правя от сорта за някакви максимум минута, брат. И той няма как да си отвори, примерно, нов прозорец, да си го запише. Той директно на листа го е записал. Или го е снимал? Да, или го е снимал пълен спонтанико. Най-набърш. Защото това, ако е в чужбина, до сега да са го отарашили. Майка и баща му... Знаеш, че майка и баща му се трябваше ми почти 5-6 хиляди евро. 5-6 хиляди евро чак сега в момента, глоба. Щеше гъза му апапчаса, щеше ти ма извинявай, аз не исках. Брм-брм. Ай, точно така съм така. Той не е... Аз се знам дали от Бургас изобщо той е. Mm-hmm. Не знам дали изобщо от Бургас този човек. Той мога да от всякъде. Да. О, снайпер, въдах и чакаме, че да взема снайпер. Не знам дали от Бургас, че, ама... Имаме на 3 часа на 40 минути от Бургас. Те, че мога да от всяко време. Ма не, това въпрос, че не знаеме кой е, къв е. Точно знам кой е, къв е, къде живее. Лесно ще намеря някой да отиде и да го при... Да му каже 3-4 приказки и ще спре. Ама той са крие, виж, защото смешно. Да, че, ако ми кажа крия, аз тя отпира му един шамарина. Ама аз лесно ще отида, бе, човек. Просто ще му кажа да се спре, човек, защото не знам да какво ви прави тия мърши. Някак бъхта 400 км, бе, човек. Така да ги бъхта с три пари. И бъхта до там. Трябва да отида, трябва да отида да спа някъде, трябва много неща. Като пъме на поход на легло и на двора. Ба, не ме бърка къде ще спа, просто да има нещо да легна там да спа. Аз като бях в Македония, в другото някаква баба спеш чек на терасата, то съм виждаше по магистралата, чек някакво легло на терасата, чек. Спеш. Много пъти съм се мислял да го правя, но ме убия като куча на изляма, ме застреля с снайпер. Мяко си съм във... Ако си в къща си е опасно на тераста, ама ако си в апартамент, като мен е на 7-ми етаж, дреме ти на гъза. Ти спа на тераста. Мяко, къща на втория етаж, цялата къща е наша, на втория етаж. Е, вижте си добре в къща, аз съм си в апартамент, в блок. Знаеш какво е хубавото на къща на апартамент? На апартамент човек смисъл готина са отварена, все пак не имаш грежи, обаче ще съседиш си. Ако има гадни съседи, просто... Да, да. А ние тук сме на фактуранци. Тук сме на фактуранци. Те са турци, аз ще ги познавам. Тук беше на една седмица едно на година, тук направиха цялата къща, тук беше в година. Човек горе, моя приятел, дете работа. Там беше оставаха по една година. Те не си признава, че. Кой не си признава? Е, естествено. Бит ебан не си признава. Какво ще стане просто? Гледа, так, но ма кипиш, човек. Печено, печено. Да, в смисъл... Не, просто трепи го бъде нещо, човек. Ти че не му дриме. Това ма кипи, мога се упражнявам. Мога се упражнявам. Вижте, бие му глави. Това ма кипи, че не съм нерви, защото ако виж лукса, ти как, ко стае майна. Това лукса, брафе, си вземе компа, ще го изкара през тераста. Това лукса... По време на стъпълника, коя беше година, нали? Забравих, някак си хвърли човек вървя с вървя, някак си хвърли телевизора пред мене. Я доста явно и човек само ти телевизор бе ми пада пред мене. Плазма, че. За 2000 лия най-малко да беше. От мутренския квартал. Бат в идиот. Да, че, какво се го пъхна? Някакви леш перчета, там ли не мога да играе, той човек си чук телевизора. Мема кеф, това... Мема кеф това, брат, че ти като дойш играеш, обаче можеш и да приказваш, може като му кажеш
Ай малко да не прикажеш, че сега тук са ми надули главата или не ми се прикава малко тишина и ти спираш, човек. А пък тия малките, като ги вкарам в Дискорда, ти разбери, че надулат ми главата, човек. Аз не мога да стоя. Значи приказвай, ама малко спирка, бе, човек. То направо ми надулат главата, аз някой път ми става играта ми думчи, тук телевизора отстрани ми думчи. Говорят ми на Дискорда, говорят ми тук в чата, побърквам се направо. А пък ти можеш си мълчиш, помой да говориш, аз затова ги махам, човек. Не се съобразя, да. Кой е набор се? Кога си роден? Кога си та родила майка ти? Ами да. Коя година те е родила майка ти? 2004. Вече това. Се намина по-малко от мен. Майко, 2004, аз съм бил на 14 години, бе, батко. Браво. Бат, малкият гморец да е. Вада, кай сайта е? Тъл съм ти 2003 ли беше? Да. Боже. Аз ти кога се раждал, аз съм ходил да ритам топка, бе, човек. Да. Аз ритах много стабилно на 13 години. На вашите години. Бе, май си един прател, да още си го има, де. Нали, но бебе с мен си знаеш, че е, нали. Така, кола. Управление. Чек ме на, преместен си на прател, вика. Виж какво ти бе, вика, да, бе, що? Ами вика, ти когато си, вика, той, когато има мен, си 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 я влазал по земята и си вика, мама, мама. Тихо. Бах снайпер, е. Чакай. Какво се случва ме за днеска? Просто днеска съм седел за моя. Те сме доста чуи. Да стрелям на Вадаки, не? Бе, я го убивай. Какво ще Бе, я го убивай, какво го допредеждаш, бе? И да си гледам. Ма не, защото аз много мразя такива донера, защото мой приятел е много гаден така музика, че. Е, много мразя така, смисъл. Той човека в гръб се върви или там се прави, защото той вместо Вадака беше на нож и скачеше по купчетата. И аз да го гръмна, човек, той беше жижа мега смешно. Аз там така. Аз ще отида го за кола, човек, си знае да внимава. Не, смисъл, аз не съм така, човек. Но, повярвай, няма ще просто, аз на такива игри не прощавам. Не може да му ръща фук. Не прощавам да внимава Вадака, няма само говори. Не внимава. Неко внимаваш, тук е един бълт. Един камион приказки изговори. Вода, кай пак Ай пак концентрирайте се малко, ми почини тиквата. Аз между почти през това съм концентриран. Виждам, за тебе знаем. Да, после ако се играем с Тарози после, с другите. Да видим колко можем. Той е виско, мен ма знае кога съм концентриран. Да, когато чувай са нерви. Питай го ти на цеса. Какво? Кашкежа да кажа, скилс. Вече от ние веднага шко. Ай, дева, че запнете. Какво стана? Тука си, бе. Ало? Ало? Аз съм така. А, той каза, отиди ми нет. Ай, дай, отиде ми нет. Ало? А? Ало, чешно. Райфъл, оръжие. Ало? О, нета му замина на водак. Ето съм застанал зад него на нож, човек. Само тръгва и бам на нож. Ми да, бе. Не, бе, това не е лошо, нали играете? Да, той нека цял... Ева, кив ме чек, че аз го трепя, защото той тише не е концентрат. А, той направо го изключи от сервера, ще трябва монета. Да, той е... Той по-зле от моя човек. Те... Не, е насякъде са добри интернет. Ало? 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 Той е лесно. Лефта, той ми спрашива. Даже в CS-а на... Не, в CS-а не. Охо, ти идиош не е човек. Тук в Плевен може се похвала, че има хубав интернет, обаче самите майстори са много негодни, човек. Да. В смисъл, е такива разни проблеми, ще ти смени IP-то, ти има повреда, чакаш ги по дни. Е такива неща, човек. Иначе като цяло скоростта е много бърза, рядко има проблеми. И си много доволен. Сега като съм спрял да стримвам, то малко ще му е без интерес. Той няма знае кога стримвам, за да ма дразни.
Е, такива неща, човек, и... Такова ще... Да. То нас, надявам се, като минем на другия оператор, на другия доставчик на интернет, надявам се, защото при тези хора бях, смисъл, такива спиране на интернет е нямало, но това беше преди една-две години, човек, и не знам, мое се променило и... Е, добре, ама защо съм махнал от тях тогава? Еми, защото в тук, в Алфа, да. Абе, сега ще кажа защо спирането, знаеш ли защо? Що? Ме, ние там и нали с кабел от една по друга дъста. И, да. Знаеш как съм го свързал? Как? Пикса. Това е който го за прутера. На практика човек е, съм го отрязал, понеже нали се случи жени си, не. Човек един тъп мой приятел го отрязал, брат, смятай. Майко... Писна ми, защото човек им правя мръщни камела на гости. Там се скарахме човеки, нищо, нали, вика, аз чувам да пивам запад, не тък не, нали, не ще се знае, че. Човек му дам, че е било окей, нали, викам окей, да пиваш. И човек нещо, нали, прогласи и гледам, че не е тъй скъсан, се отправя лъската. И отивам и го прибивам, човек, като куче го прибивам. Така, като куче го прибивам. И сега кабел, нали, кабел, дразал съм един нов, и съм ги свързал само. И съм ги заявил с чалка. Там, дали да не се добира. То е едно такова шлалка, е едно... Какво че е бъде? Премията. Чете, вайта. Ти, лънгба не скажа цъка, Мико? Да, да, че? Две пусни. Две... Окей. Да се видим. Не, че их смисъл... Не там е на тия кабел, ако се крепи, се шла и това е. Не ми се прекарвам в кабел, защото не е малко разпяване. Много чупки има. Тук значи моята литра се мача 3 минути. Да, да, да. Това дам добре позаря, Стиви. Ти кой ранг си между другото? Силвър 2 ли си? А, Силвър 1. Аз бях тройката, ама не играх много време. Това не е Силвър 1. Знаеш кой, искаш да влезем в компетитив матч? Дай първо един такъв, после компетитив, ще пускаш. После само един такъв, ще пускам, после само компетитив. Okay. Това е тъпото на CS, като не играеш пада. В Black Squad същите ранкове ги има, обаче там като не играеш не пада. Да, ти я. Да. Ето, шорта си я. Ето, сега ще ги пръсна. То от CS. Това е да си дължката. Това съм искам да ти кажа само нещо на тебе. Просто евала чек на смета ви. Евала, евала. Просто такъв хубав град е направен, че е аз там ще живи, честно. Аз това съм сега усетен. Абе, да дръж да видиш пътчетата към от партал, ще ти не да си отвижи главата просто. Аз преки ще отпълзвам, ама не го тя пускаш. Аз го питам ли? А, къде? Къде го да пускаш? Е, къде е, сър? А, мерси, майко съм. О, яко фокус, аз мах такова. О, принимай, откъде да стреля? Аз съм на една каза, че аз сега в момента съм го отквитал, ама. Ще го покажа като влезам, че бръз. Аз знаеш кога, аз сега имам някакви стинки, трябва да ги покажа за тези гол спинчета си дяла. Тези гол! Кой е гол? Тези гол! Кой е гол? Това беше ковче хвърляне на... Ма ти беше по-хвърляне на... Дева, за кого си направих да ми стане по-бързо светло, сега сигурно няма да успея си закарам доставката на време. Голям тапанар съм. Имам 16 часа да го закарам, а имам 685 км. Би трябвало да мога да го закарам, но малко на напрежение ще имам. Първа рунд... първа грешка. Първа рунд ти е като че е пронежилетка, ама като се тарун, какво иска? А, човек се засипна от дезра, ти ги гълвай да се знаеш. Ама, виж, никой че... По принцип трябва това, което ти правя, това е това, което кажеш. Тук много говориш, тук се иска тишина, ето виж, пука, да.
Къде те препукаха? Там, отсреща. И ти не падна? Концентрирай се, водак, не да я прикажа. По-шоба. Той водак умре. Има предвид, че ти си тук, няма да избягаш. Запази си приказки и за друг път. Дома ги направих, човек. Ти така говориш, брат, се едно от друг път не да си говорим, никога. Спокойно. Някой SMG. И утре па ще дойдеш, други ден па ще дойдеш, па ще прикаваме. Че е много по-пълка гудра с плесни за това. Вадах малко, не макар е пак ги правят две в едно. Добре, че ще е шот по мди. А, спрея са получи. От добра за петля. Шперма да ба. Гърба ги е един дълз, гърба. Аха. Ай, колко го спрея по това, бе! Да ти съхне от пушката, не ти съхне. А, няма се доста, няма се доста. Кое е нас? Те са нещо нервиха, бе, той веско знае. Няма се са. На те са хубаво да хъдиш нерви. Да. Това е както заслужава да хъдиш нерви. Ма аз това моето не е хабено на нерви, защото той майка вика, давай да преди малко чух се нерви. Що викам, това не е нерви, не мрънкам си. А, не, лукса мрънка досадно, човек. Това е добре. Да, много досадно мрънка, човек, верно. Вадах тук, падна. Не, че пасна. И другия там. И другия там. Вляво, че има кем. На такава като картинки, първи клас. Къде е друго ли? Шипе, молец. О, пак аз съм. Вече го лакат. А, дай акъм. Дай се. Е, скъп, с отбори съм да играя, човек. Ще да. Много ги обичам сега. Давай. Да, който има. Накрая ще да го обичи Владо, дари оръжа на стоеност 12 000 или по-малко. Не, между другото, е такива хора са приятни да играят, от тях става играта. Там ли са вода? Съгласен. Наточен, много малко и чипи. Ма то как го избимбечих отзад. И направо се заклещих, мама ти де, бе. Бе, бе. Аре, бе. Вече задобрял съм преди нещо. И аз бето, май какъв идиот съм. Бе, това бе, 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 като те бях си скачи първи към чайче вода. Е, същата атака, обаче, ти ще поемеш от... Вече, да бе. Чек само тихо, че... Да, било ли? Какво? Да. А, дори, не го другай. Тихо, да калпа. Тишина. Чек, само може да мълчиш, защото тук искам да научиш на тази игра. Ай, плъми. Ай, правим ли. Гей, какво гей, бе? А, ти му пишеш. Йо, мама. Йо, мама. Ай, мам. А, йо, мам, гей. Аха. Окей. Е, пак ще знаеш колко, не бил пак. Шукам. Знаеш да скубя под мишен. Педал дойде. Ей, годи пак. Старо. Абе. Да се знае. Вече преди нещо, аз бях на CS. Мерси. Не, не. Той аз бях с вас. Кога се мислиш? Те ще са били с вас. Не, аз бях преди много трагичен. Сега игра много добре, че. Преди бях, съвременно с преди игра много добре. Преди направо... Ао, хо, хо, ти ли го фърни това? Ми да. Обаче... Аха, ще дойде, ще дойде. Внимай другия. Аре, правим го. Вода, тия са изита, смисъл. Тия сме ги направили. Тия като гледам, че никаква конкуренция. Да, носим само АВПНТ, като причина са да се дръпнем, че те смога са много опасни. Аз ако взем АВПНТ, ако съм концентриран, не знам просто. Пърдам флаш. Един падна.
И как спрема ту чудовище? Не, не се отсирай, не се отсирай! Честна двезда. Честна двезда, няма. Знаеш как сега минаваме през дупката отгоре? Е, сега е купа човек, че ме писна. Вселенка сам. Добре, сега минаваме през дупката. Бе, бе, бе. Я шипай, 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 шип! А че, че аз се качам първо. Абе, трябва да шипкаш, защото те човек чуват. Ти ако си като море, тихо, тихо. Добре, добре, тихо, тихо. Тихо, брата, мога ги чува, като идват. Ето го, къде се сте? Е, там е. До колата беше. Бира по кърчен. Къде е? Дязно. Дязно. Е, дясно ляво, казвай. Мамо. Име, дясно ляво, дясно ляво. Зло, дигал, че. Добре, помбата е в мене. Така, че е някакво... Ай, вземе, гледам, тито и газ. А, о, беше здрав, прав, прав. Вей, аз трябва да взема и аз някакви скинчета. Това е за 50 лева. Въпреки, че не струва пол. Бега, бега, само взема ляво. Бега, бега. Дупката. Чум, кое? Ето го. Вътре. Браво. Поръжие в това. А, е. Тя бързо плакна да ми дават, да ми дават точки. Ооо. Така, дай се. И аз татра, какъв е лит билд? О, аз имах такова АК, че. Такова АВП, но е яко. Аз тогава... Аз тогава трябва да играм CS и си махна всички скинчета. Гледай в... Ето, фляо! За кашона! За кашона! Бра. Бам. Аз съм скупувам много бай дусър. Аз спомням как съм залагал в сайто. О, ти нахлевел. Май, колко малко трябваше да нахлевел. Искаш още номер, че да я да играй? Ми, победите, ако искаш сега, почвам я. Не знам, ако искаш пак такова. Я не знам. Не е пакета. Защо това та... Ето ми, идвай. Здраво. Така... Ай... Ето пак на същото малко. Ма, много яко ремарке това, бе. На Швеция? Не, карам някакъв такъв... как трафпост. Бе. Да спете за те. Чай, сега ще ги снимам. Сега ще го снимам да го видиш. Окей. Някакъв трейлър пакет, пакшен трейлър пакет. Но по-скоро е контейнер пакет, но е контейнер. Скажи ли го да? Но е третия на версия. Беше. Ма то виж какво ми показа, бе. Голяма сперма си, бе. Чай, малко. Ще снимам две снимки, защото виж какво снима Уилм. Вече много ми се иска някой път, някой ден така как порасна чест. What the fuck? Да, е сперма. Защо ли е това, ладак? От мен беше, бе десна. Това ще е така, някой път искам че да стана толкова отбор на чест, че да добавлявам в някой от тия отборите. Аз как да съм да играя в някакъв турнир, като стане аз те малко. Сега като гледам този съм просто... Е, вижте го, не. На маркето. А, че е камаза, много си подхожа, честно. Кво? Много си подхожа с камаза, викам. Да. Да. Особено той е на долния... Булбар, повещ, индич, ти забравя. За скините долу бит ти една от номера, че е много някаква дрога. Мек цял то към аз много готин, мен много ми хареса. Не, мен ме радва, бе. Обаче, като сме ремаркел от лица, че дали от камаза от моля, че
Много значи, кой почва? Вигнеш 100 км и почва 4-5 метра за кола, защото има ремаркетата кола. Да, смотаното, смотани са им ремаркетата, аз не ги използвам вече. Бати, байливите ремаркета умре. Че тя влява в Community Market, да пискам, че тя. А, бе, скрити клип, скрити го прата на Рато в Лиса. Сега ще те бъде приятел да ми го прати, ще го прата и на вас. Ще го прата в групата на смях. Един циганин човек, нали, ще ти на той спи на една ограда прав. Утрат му идва шамар, нали, как се включва Windows XP, като човек той с така, като го удариш, чек някакво гледа така и пускат мелодията на Windows XP, как се включва. Да, знам ги ти. А, вода, приемай. Тадън. Приемай, просто и аз пак ще утре до тих, той ще правя на градите и че това. Така е, закона това, защото... И това ще стои кефи ли трасайки? Йо. А, аз съм го виждал това. А, виж, че виж като да. Не може. Ако гледах, знаеш какво е, какво да за бомба да си гера. А. Иване! Да. Тебе кой те фане? Добре, бе. Те ще играем. Ти май са добро, бач. За мен това е тренер, гарантирам. Владак? Я бе на... И ти игра. Владак? Да. Така съм го кръстил, бе. Нищо. А, тъмно бъде така, веско. О! Те съм го кръстил, бе. Това на вана лапа, да, ама ти някакъв такъв се концентрирал, не очакваш той. Веско, яс. Мисля, че има питане. Кво бе? Нищо бе, така съм го кръстил. Бля, бе. Няма слабе. Чакайте, защото... Окей, но не няма слабе. Не има факти. Не, сега кома заболя пръста. Дълго. Турнава. Бото... Бото под Виндър Скин Буста има хакче, според мен. То, не може ти да бъде. Вадах вече ти го, че тия са трудни. Не са тук ние. Не, има хакче, не гарантирам. То трудно е, ма има хак. Е, го, бе, как се ти изгужи, бе, един хит. Так го купих. Е, двама, майка. И баща ми. Турчер. Гледай, че планта бомбата там на майка си Корана. Корана. Пак ти е трапата към. Е, мамач. Галовка бунашка. Пидер. Пидер мазен. Пидер аз, бля. Аз съм на пиштов чек, но не ми е такова, може да се не мираш те. Аре, лукума. Той е небесния лукум. Като видите, турчин обайни блюд, блядь. Ай, по обиха, вземай в картите. Пидерас, блядь. Но отвържи тук нещо интересно. Репорта, бъде, то ще го репорта. Как е речи? Целето, целето, вижда се, бам, една главичка и да си знаеш. Какво е тюмора? Една главичка. Тюхо, тюхо, байко. Тюхо, тюхо. Тюхо, тюхо. Мадак, нашип. О. И как му дойде от тук, тук си на мръстен? Лява това от тук. Как лиза в гърба, да ти умре компютъра, мишка, тъкковия, тръпта, майки, баща ти. За една година интернет да няма, да видиш какво е. Няма достоинство, братле. Няма мъжко достоинство. Ти е много точно отдалечне, отдалече. Не, не, вземе го. Аз съм взел предно така на емчета. Трябва ти да го обясня. О, е. Пак ли вънка, окей. Не, не, тука. Мали. Път, мина, втори път, няма. О, ай, умря. Аз. Виж колко малко съм. Тьохо, тьохо. Аз си бях на малко чек. Да, фрикна чек. Как фрикна чек. Да, си трябва. Да, бе, си трябва. С двата си за да. Знаеш кой, бача с мен. Ти мълчиш и вървиш с мен. Като като чутка. Тихо, тихо.
Shift, shift. Вода, тя ще гори, бе, човек, не долу. Опа! А, не, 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 не. Лесбо. Е, сега ще намерят. Русно войно. Няма, какво път ще се набия от тук, като мазен пидя. Ще минам в гърба, знаеш колко ми е. Има тук е в гърба. Айде, ручко. Я Това се накупи гранатки, да виж колко е гърба ти е. Е, сега ще ги запазвам. Боже... Сега съм Африка, добре? А, бай. Бай флаша. А как ще е тук в умата? Аз, не е. Другия кария е вънка ли? Ми вънка е. А майка си простира. Ясно. Майка. Знаеш, ма, направо си ми излезе на... Да, бе. Изкорпане. Репортване. Направо си ми излезе на... Майка и баща ви, леля ви с Валко, всички да продължаваме. Поемам долу. Давай. Да. А, един ще дойде. Да. Е, е, тига тука! Пръто, пръто, пръто! О, ба, да, спаси нещо. Обаче, тия нещо не да набият чек. Въпреки, че сега... Коза у нас. За някъде. Набият. Давай сега. Така, набият. Аз съм еко. Добре, давай през дупката пак. Като нас повика. Вика, брат, започвай да убиваш, бе. Де е тя? Дето го чувам в ляло. Мина. Айде, айде нож, мъжки, айде нож. Ей, черама, черна, една луканка в главата, не щеш, а? Шушкавец. Ей, пендеш. Що, ще го режа с зегето. Мама, че мърсо. Взимай. Мерси. Влада, ще играх так просто. Не, значи той е стара рубра, не пак ти не, да? Турски. Турски. Е, сега някаква песня, като тази звучи. Ти тропо е? Е, къде е салта? Тук са на вода, тук са на човек. Мара си знае, че са отзад, за това слязах ти. Не, другия беше горе. При мен. Е, значи, иди долу. Има едно наречено правъгъл, че човек и там с малко патка се купа и той отива там, сега ще иде там. Много да не знае. Ето го, сега скочи към тебе. Не, не. Няма там. Ей, да гръм с бомба, да че върши косници, да че върши. Сешко, ела. Аз имам. Добре, аз взема твоя шот на кит. Дай да си дай домашка. Нямам, аз... Идвай с мен. Идвай с мен. Ще се шот на много добре. Па. Са, с пистолет, че тази пистолет. По мини. Те си лето какво? Къде така нещо? Та игра, ако си купувате нови раучи, примерно като вълката от Албана, имаш 30 минути или 2 часа. Или 24. Обаче, ако не купуваш нищо, сте ряди на Албана. Ти е потвърдено от мен.
И как му би? А, лепка ми сте. Да, не играем това, кроме друга. Нещо да знаеш, че сега като цяло... А, ще си на лево? Е, няма ти на майка. Аз сега като цяло шутер... Сега шутер си купя. И после може да очакаме. Окей. Пече песко с малкото ми. Окей, айде виждам. Да. Трети трънти е петъл в чугаза. Айде, подам. Обавец. Курти огазец, сай. А ти си обавец. Аз сега ще гледам. Сега ще гледам за ефти вълва, че. Гледам. Ми, то ман не знам дали ще стане. Не крашва, ама не го намира нещо в играта. Ме да, защото няма фикс човек за дилър. Колко направя? Не намирам. Само един Мерцедес мисля, че има такъв скрам. Друг няма за тази версия. О, Мерцедес съм Ципрас да вирус. Да, е, да, един аз червен. Аз видях иди с една глава човек. Да. Бяла така. Да. Знам го. Аз като видях само Ромаркет, викам ти ще Ципрас, а някой дете. То, той и това върви с него, Волвото върви, не Волвото, ми е все са върви с тази. Ми ако искаш да гледаш някакви стари модове, има секция модове, гледай там какво има. Това всичко ние сме си го поствали, което ни е харесало. Значи, кога сега ще постна едно нещо, ще ти прата, Волдек. Постна, поствай всичко в модове, да не съм претрупв. Знаеш, кога е Волдек, първо, да тъпкам? Не. Ми Волдек е да те свалим камиона. А, да е нисък. Искай да ти прата Волдек на егвенето, на Волвото. Не, аз по-скоро ти кажа, обичам тунинги, интериори вътре, такива неща, ако ще ми пращаш, те ме впечатляват, такива разни, не. Да ти кажа, какво ма кеф. Какво викаш? Караш ли старата скана? Коя старата? Ами, Ер или Стрил. Дед бръмчи една, много бръмчи. Да, не тя сте от 43-м. Не тая новата Red Steer, а старите човек си кани. Да, детко. Старите си карам да. Чат път. Ало? Нещо ми насичаш водак. Ало. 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 Водак от тебе, брат. Ало? Ало? Стара? Да, сега вече се опре. Ти от тебе е нещо, брат. Нещо става при теб. Да, бе. Да. Към сега ще правите един платен интерьор, но една сканя. Стара. Да, бе, да. В смисъл такива неща, макев. В смисъл да знаеш, ако нещо намериш, какво е интересно, това да посташ мен, какво макеви. Защото такива другите неща не ме вълнуват. Гуми, е такива гуми ме вълнуват, интериор. Тунинги. Ахо, е сега ще правя ни гуми, не сега ще оборудвам. Аз знам всяк, не сега ще направя. Защото аз... И ни гуми правя. Защото аз мога ми сарова вече. Преди много сарових за модове, но сега нещо ще ми сарова. Аз съм питал, че значи едно от задълженията ми е да сарова за модове. Аз знаеш как, кога сарова? Сутрин, не сутрин, там като стана, като си пия кафето някакъв път. Ми е много готино като си. Не знам какво ми става на последно време. Влизам в цвета, искам да тъкам и нещо, че
Нали, оставаше, нали, тръгвам всякакъв камион, спирам, например, на тях доставката, ако е Росен Стен. Спирам на 500 и пушвам към чай в един мод и, нали, то примерно на 5 часа вечерата, нали, пред обяд. Става 22.00 човек и аз пресоваш чумодове, не знам какво ми става. Като почна да търса мод и не се спирам просто. Да, той е краста, брат. Аз бях така преди. Голяма краста, разбери. Голяма краста. И пък като... Не ми се е случило, брат, като насувам много модове, играта се прецака и да я преинсталвам. Много пъти ми се е случило. Пък аз винаги си гледам модовите и за сега един път не съм я преинсталирал. Винаги гледам какво слагам поради тая предишна. О, аз преди не гледах всичко, което макефи са, пробвам, слагам, е така съм се научил. Пробвам, слагам, като крашни го махам, е такива работи правя. Никога не се отказвам. Но сега вече ми писна човек, защото много се е досъл. Да, за какво се е доста? Защото за тия новите версии нещо спряха качат база 27, 28, за 1.30 имаше много модове, брат, сега нищо не правят. Аз това мисля скоро. Аз това мисля скоро да мина на старите версии. Знаеш колко модове има там за старите. Той един мой приятел с 29 изтегрил съм малко 124 ел с двойна марки. Който вика е много макеф и... Знаеш коя версия има най-много модове на играта? За 1.23, за 1.16 има най-много. Аха, а това ли се едно рейндж те? Ти го знаеш, някъде не съм го чул. Да не е това за рейндж. Онова, де спомнеш ли, де ти викаш, че ми лага? Не се сещам. Не се сещам за какво става въпрос. Едно Рено, което не е стандартното ми, сега дече го слагат новата версия на ЕТАСа, дето ми го беше показвал и те питах да ме го покажеш, взе една доставка там, защото ми лагаше да ви знаме да те беше лага. Беше отдава на стрима. Да, ама на мен и ми лагваше, да. Не, защо ми лагаше, аз разбрах. Що? Защото картата е слаба и то сваля FPS. Ага. И сега стигаш някакво брутално, което е начин отвътре нещо не знам. И то германец, който, нали, той е 17 годишен, сега ще кажа нещо много на кефе. Значи той човек е на 17, се обучава като шофьор за тираджи, сега е заместник. То заместник шофьор. И след една година, като вземе книжката, ще почва да е вече да кара. И, нали, много ми е помагал. И той всъщност, той има запали по тия модови глупи. Аз сам съм се зарибил още от Hard Truck в Pedal of Metal имаше много модове и аз оттам почина се зарибявам. Не от Euro Truck. Euro Truck е доста нова игра, човек. Pedal of Metal играл ли си? Да, и имаш една... Чакай да не се разгрявам. Ето го намерих. Имаше една 18 Wheels of Steel и ние съм играл. Да, те имаше много версии, стари, много готинки бяха. Да. Един въпрос, не е игра добре на толкова неща. Как да ти правите сега тези модули? През, как го правиш през това? През докса? Как го правиш? През докса? Да. Сега ще... През докса влизаш в докса, пишеш докс BG. Сега ще кажа. Но това е докс. Дох. Док BG. Той има такова, то си пише, добави, избери файлове и после като стане готов, той ти пише линк за сваляне и го пращаш, аз свалям. Файлове да кажа ли трябва сега да изберем? Да, това което искаш да ми пратиш ще го видя. Но няма колко гледаш, ти ще го караш ли? Ай да, то те се казва. Знаете, ще прата един интериор на Scania, който е платен, ще кака да го сложиш и ще прата един wheel пакет. Норам. Мода на Scania е просто брутален, прата ако искаш снимка. Как изглежда? Я прати да видя как изглеждаш първо, че ме е интересно. Нали знаеш, платен ти модове, както винаги, ако видиш някакъв платен, ако видиш някакъв интериор платен. Защо интериор, който е хубав, това наш ще е платен. Да, да, това е абсолютно така. Не, той има и безплатния, ама това ги правят разни ентусиасти, които имат доста често бъгове. Трябва да половината човек ми праща към пълен с тези модове платени. Защото и аз правя скинове, и аз им подарявам скинове.
Първо сега ще пратя една снимка. Скоро ще пратя две снимки на емисията на ви, които съм ги правил, да видиш дали те кефа. Добре. То, да ви, това мога, че. На ремаркета? Това, което ще правя. На ремаркета правя. Да, той е тъла само може. Пратя, ще пратя на тирчета, защото на ремаркета аз нямам, не снимам ремаркета. Да, не знам защо. Не знам, аз кефа на ремаркета много, ама на разни такива интересни ремаркета. Не лепенки, ами най-различни неща, дето мога караш. Закарам доставката и ще приключа с епизода. И след това ще спра малко с записите и по-късно вече ще ходим силно до фореста, това сама взема резачката. Окей, даже аз мога да дойдам. Идвай. Трябва да трябва да, трябва да ходи, взимаш катана, такива неща, онова, аз не ги помня къде бяха. Какво е катана, човек? Не трябва да се оправя сам. Добре, не ми трябва там. Ама онова за, за катеренето ще ти трябва. До катеренето май го взех, знаеш ли, с Валя, като бяхме. Знаеш ли, май имаме катани и всичко. Да, ще го видим после. Не ги взема. Като че като че има всичко. Ще видим после какво ще стане. Че ти покажа да видиш нещо. Тук ли си? Да, да. Да. Ето тук в чат. Виж как се удари камиона, какво направи. Тъп. Това ми се заключи за King of the Hills, ле. За краля на... на това и... Какво за краля на... English Good. Краля на Кенеф? Краля на... краля на... Ей, на върховете. На върховете. Ба да, знам, ударих се там, той тръгна да го хапи вече. Да му скача на бой нещо толкова. Но... Пратам 4 снимки. Тя да, пратам много, но... Просто това ще пратам с това. Okay. Много имам. Аз ще покажа пък много сайтчета, много сайтчета за модове, мога да ти покажа. Аз имам един много яка мод, направих българското знаме до отзад да свети. Яко. Качи клип в Инстаграм. Давай! Защото Лоренцо знае как да ви разбива. Да ви взриви. Голяма път беше. Това е велика. Как бе? Това е велика пуфер. Ти лути си, ние слушахме, сигурно ние слушахме на стрим сигурно една седмица, бе. Давай, човек, ще ти не бързай. Ти му бях, може да я слушахме си на една седмица. Първата дума, която беше, здравей, бустър, ти бе Оренч, друго нямаш. Само това. Ти беше ли на стрим тогава, когато го слушахме много? Аз на стрим, които я пускаш и бях. Че аз не помня кога дойде. Ой, не, дефектния вано ще бъде да играем на Форест. Той каза, че първо ще играе с някакви приятели. О, боже. Лига и по-късно ще да бъде. Ако ми се играе, ако нещо не ми се играе, ще му кажа, че няма играе, че мине. Нещо тук се зареби по Евротръка и може да не си дигна да за изобщо игра. Той е. Не, е, дайте да такова. Мискаш ли да си сега да си такова, да си направя мултиплеера и да направя някоя доставка, ако искаш. А, може ли? Айде, мултиплеера, хора, бе. Най. Какво да правим? Аз човек съм в
Това е стана кредица изнервя. Е, аз трябва просто да си, първо трябва да си направя версията за играта, че сега съм на друга версия. Това е пак стар. Е, пренаправо да в мултиплеер и направо да ланчнеш играта. Да, не аз тази. Ще пробвам. Вие скоро, аз си уж дискорда на лично. Не сега. Качи... Днес вече е във хората, като знаем, всичкото. И ти отпред деца, сега така съм ги правил. Е, мога я, това с канета мог ли е това с отпреда с всичките му джанти, глупости? Ми това е тази скана, не ти имаш в RGL-а. Това е същата. Ма аз нещо я нямам вече, мога я като тази скана. Отдавна я търса, между другото. Ами да ти прата, бе? Прати ми такова, да. Да, прати ми е тази скана. Значи, България трета ли на фирмата, пък отзад знамето и то пак съм го правил. Много готино това и със знамето е готино. Да. Окей. Пък техни снимки, не ги видя на линка, ти пак аз съм го правил. Много, много добро, браво. Много добре се справя. Много хубаво това. Колкото мога, това е. Ами да, мен ме харесва, не знам. Еми, радвам се, на мен ме харесва, затова го правя. Да, RGL-ката човек е просто брутална. Аз този камион ми трябва също RGL-ката ми го пратиш. Значи, като... но не ръжкия го махай. Но не, де ти го караш, човек. Махай го просто. Кой? Ако махай... махай тая... Сканията, човек, дето я беше отдавна, дето я беше карала на руска. Отиде руснак мода. Ми трябва да видя коя беше от всичките. Тя е една... Да, една дет забива цялата, нали? Да, човек, ти цъкнеш нещо, то забива. Да, умрела история, имаме още. Ще я махна. Но прати това... Прати ми тази деца, не я прати на това много яко. Не, направо линк ми прати, няма смисъл на такова. В момента ти го пращам на лично. Отстъка с форума оригинал. И... Добре. Да не се разправя с глупости. Да не се разправя с глупости, че брата направо лика от дитет или що. Да, да. Ето, готов съм. Така... Закарахме доставчицата. Това така... Тесли, аки дитет от, между другото... Може и наистина да съм от, но мисля, че не съм от. Не, това е от оригиналната скани, аз съм от оригиналния мод. RGL. Не е тая, която е съка съм от. И че е просто тая, която ще правя в момента, това е. Геко се захили. Това се Усхилиш като настъпан да келеш. Глием един бум. Сега, ако искате да задръжте малко. Добре, уважаеми зрители, това ще е от първи епизод за Евротрък Симулатор 2 промото за 2.30. Надявам се да ви е харесал епизода. Ще бъдем пак. Пак ще правим, така че за пеец. До скоро, аз съм Boostar TV.